Здравейте, приятели! Вие отново сте с Нечовешки ресурси, с мен Петър Джугански. Подкастът за бизнес, хора, мениджмънт. Днес ще си говорим и за DevOps. Мои гости са Крум Груев и Шериф Кунч. Привет! Привет! Здравейте! Така, преди да започнем с философските въпроси, кои са Шериф и кой е Крум, трябва да кажа едно благодаря на компаниите, които решиха да подкрепят третия сезон на подкаста. Започвам с Skill Factory. Това е една много интересна компания, за която днес ще говорим малко повече. Skill Factory иска да революционизира начина, по който хората влизат в IT сектора, но с тези две момчета, които са и трейнери там, ще поговорим повече за тях. TechChefs е една друга компания, която също се занимава с технологичното развитие в образованието, само че те са насочени повече към училищата, към учителите и учениците. И естествено Intway, които са една страхотна българска сервис компания, развиват се с много бурни темпове. За всички тези компании може да научите повече от линковете в описанието. Но така, да се върна към философските въпроси. С кой от двамата ще започнем? Айде с него, защото е по-близко. Добре, кой е Шериф? Здравейте, значи аз казвам Шериф, приятно ми е да присъствам в предаването. Кой е Шериф? Едно момче, отрасъл в планински регион Якоруда. Откакто се помня, се занимавам с IT технологии. Още в гимназията ми се породи интереса към това направление. Реших да запиша, когато бях студент, реших да запиша именно софтуерно инженерство и започнах да се занимавам с това по-детайлно още в университета. И в последствие, учейки, занимайки се с тези технологии, реших да избера именно DevOps като направление, тъй като много добре ми се получаваше Linux технологиите, ми вървяха доста и смятам, че да, това ме потикна за напред да се занимавам с DevOps. Като цяло, виждах доста голям потенциал в професията и затова предпочетох да се занимавам с това. Супер. След малко ще си поговорим за Якоруда, защото аз ти споменах от Самоков съм от другия край на планината. Идва ли ти е накъл да стигнеш до другия край, директно да пресечеш цяла Рила? Ако трябва да съм честен, съм го правил не веднъж. Имам един мой много близък приятел. С него сме обикаляли планините доста. Аз като цяло също съм фен и на моторите и съм ходил доста често на преходи с планински преходи с мотори. И сме стигали до Самоков, да. Това е много яко. Мечтал съм си, само че да го мина пеша до там. Супер, добре. Крум, ти си от Козлодуй, с това да започнем първо, да. Минава ли си Дунава? Не, когато малко пресъхна, сме ходили пеша до другия край, кажи речи, до Румъния. Да, когато водата е буквално до колене. Но да, определено е интересно, но пък в Румъния никога не съм ходил, където ми е още по-близо. Да. А пък съм пътувал къде ли не. Шанс. Но да. Аз съм Крум. Първо благодаря ти за поканата. И да, занимавам се с DevOps и Site Reliability от вече 7 години някъде. Преди това общо взето работех 3 години в една много голяма корпорация тук в София. Така стартирах IT кариерата си. Много случайно, понеже завърших в Уелс абсолютно различно нещо, филм и телевизия, но като се прибрах в България, съответно видях, че няма много място за развитие тук и реших да се пробвам съответно в IT индустрията, понеже беше много навлезнала, много развита и чисто финансово е сферата, която най-много се заслужава, поради това много хора искат да се преместят в нея. И така до ден днешен общо се развиваме от Site Reliability към DevOps, което въпреки че много се припокриват, сега съм си твърдо DevOps. След много години ходене по фирми, най-накрая намерих технологиите, с които искам да се занимавам и вече успешно ги прилагам. Супер, тук ме тласкаш към втория въпрос, който няма да е за нелегалното преминаване на Дунава. За това как се става DevOps? Защото ти хубаво завършиш си в чужбина, телевизия, пък
прибрал си се, видял си, че нямаш много кариерно развитие. Как се намери първата работа? Ами много случайно. Смисъл беше в една, както казах, от големите корпорации. Интервюто, честно казано, беше много бего. Аз не знаех почти абсолютно нищо. Не се бях подготвил, защото нямаше и за какво толкова да се подготвям. При положение, че нищо не разбирах от компютри. Най-вероятно тогава ни взеха и трите момчета, които почнахме заради това, че сме учили в чужбина. Може би на това залагаха. И в последствие, по време на работата ни обучаваха по-старшите хора във фирмата. И така започнах с софтуер пакеджинг. И оттам вече преминах в следващата компания, която там беше Site Reliability. Аз си мислех, че ще е нещо абсолютно различно. Мислех, че ще е някакви онлайн игри. То се оказа всъщност, че са реални казина. Аз си мислех, че са просто не с реални пари. Да. И пак там на място ни обучаваха по-старши хората и може би това качество да наистина много бързо да схващаш материята, съответно да четеш извън работно време, да се запознаваш с нещата, които трябва да научиш, за да си я практикуваш добре. Това е начина. Добре, Шериф, пред тебе? При мен нещата не бяха толкова случайни, ако трябва да бъда честен. Ти кажа, че в училище още си учил. Аз в училище почнах да ми се подпалва искрата към IT, обаче тогава още бях далеч от DevOps. Обаче, когато почнах да уча в университет, имах един преподавател, който много, много държеше да знаем именно по Linux. Той водеше такъв предмет и много ни тормозеше, беше ми доста трудно по този предмет, обаче поставих си за цел и трябваше да го взема този изпит. Скъсаме няколко пъти, обаче нещата ги научих много добре. И излизайки от университета, аз имах знания по програмиране, същевременно имах знания и по Linux. И тогава си зададох въпроса сега, имайки на лице тези умения, какво мога да работя. Пробвах се известно време да работя като девелопър, не го усетих като моето нещо. Впоследствие запознах се един приятел, който почна да ме менторства именно в DevOps направлението. Тоест той ми даваше напътствия, практически, теоретични, как бих могъл да надградя, така че да стана DevOps. Съответно, стъпка по стъпка, постепенно, с множество усилия, успях да си намеря първата работа, за което съм супер доволен и смятам, че... Как я намери? С кандидатствания или през някой препоръка? Ами, по-скоро с кандидатствания. Не беше с препоръка в началото. С кандидатствания, да. Да. Добре, това е много важен момент. Сега ще минем и към skill фактори, защото не малко хора взимат точно твоя път. Не са се осъзнали още в гимназията какво искат да работят, поне за сектора. Разкажете малко повече за skill фактори. Какво точно правите? Ясно е, че е IT академия. Ами има си IT хора, като него, има и такива, които случайно тръгват като мен. Общото Skill Factory е една доста нова академия, но пък с доста преподаватели вътре, които са млади, в същия момент много амбициозни и образовани момчета и момичета, които ще бъдат наши лектори, включая и нас двамата. Общо взето, много нова академия, в която ще се стараем не само да не бъде толкова академично и само теоретично преподаването там, но да имаме включени много workshop-и, да помогнем възможно най-много смисъл практика да натрупа тези хора по време дори на самия курс. Защото се забеляза, че много от хората нямат време извън работно време, едно на ръка да карат курса, но и допълнително да се занимават с това да решават допълнително задачи, да четат по дадената тема, което е наложително в един етап, но пък много от тях нямат времето. Имат семейства, искат да сменят професията изцяло. Идеята ни в Skill Factory ще е точно това, по такъв начин да преподаваме материалите в нашите курсове, било то Data или DevOps или QA, така че да бъдат подходящи за хора, които едно на ръка нямат никаква идея от IT, но да бъдат подходящи, съответно ще имаме такива курсове, които са за хора да надграждат техните умения и съответно да прогресират в професията си. Да. Това е вече за хора, които са работили за известно време, да речем някъде, като системни администратори или програмисти. Да, поради тази причина ще имаме basic курсове, ще има advanced курсове на дадени теми, всеки да прецени съответно кой ще му е по-интересен и в кой ще се впише по-добре. Добре, кога започват първите курсове? Ами, мисля, че първия курс, който го плануваме,
Много вероятно е да започне декември, но нали, по-реалистично бих казал, че ще почне януари. Като аз нали, да добавя за визията като цяло на Skill Factory, нали, как го виждам аз като една структура, по-скоро нали, нашата идея е да представим една палитра от бутикови курсове. Под бутикови курсове имам предвид курсове, които ни учат на професии, които са модерни, които са много търсени в момента и са доста интересни като занимания. Например, освен DevOps Foundation и Advanced, ние предлагаме курсове по Data Engineering, Data Analytics. Много скоро ще пуснем курс, който е Business Analysis. И съвкупността от всичките тези курсове биха ни дали възможност да се откоряваме от останалите академии и да бъдем малко по-уникални. Освен това, от гледна точка на преподаването, структурираме програмата или се стараем да я направим такава, така че съвкупността от лекциите, които ще водим, темите и материала, който е включен, да бъде максимално up-to-date, да бъде достатъчно интересен, достатъчно практически, така че да ни подготви максимално за намиране на работа. Тъй като в момента, според мен, има малък пропуск при кандидатстване от кандидатите при кандидатстване на работа. Те нямат необходимите практически умения и нямат уменията, които бизнеса изисква, за да стартираш на съответната позиция. Било то, ти би могъл да имаш някакви базови умения или теоретични знания, но не е точно това, което се изисква от съответната компания, организация и така нататък. Това е много хубаво, което го казваш. Аз през годините съм наемал доста джуниори на различни позиции и като ходя време на време в подобни академии или пък в университета да вода лекции, обяснявам на студентите или на учащите се, че е много хубаво да имат практически проекти. Защото, честно казано, когато дойде носи при тебе и видиш, че има GitHub акаунт, ще ходиш, ще кликнеш, ще провериш какво е написано там, докато няма нищо и е просто един курс. Да, много по-трудно си намират работа тия хора. Това го има със сигурност. Добре, а какво е да си трейнер? Това е също много интересно. Защо си трейнер? Защото хубаво, имаш си работа, върват и там нещата. Защо решаваш да се занимаваш и с това нещо? При мен на Prima Vista излизат поне две причини за да бъдеш тренер. Една от причината бих казал, че е по-скоро лична. И лична, защото когато аз съм бил от страната на човек, който го обучават, съм имал добри и лоши тренери. Или добри или лоши учители, така се каже. Разбира се, нали, винаги има плюсове и минуси във всяко отношение, но когато съм се сблъсквал с ситуации за тренери по-скоро, които са ми давали възможност да уча спрямо техните знания, т.е. предавайки ми практически техните умения и гледни точки, качествено, старайки се, това ми е давало много голям тласък на мен като учащ се. Помагало ми е много. Съответно, тяхното старание смятам, че е ценно за хората, за учащите се и се опитвам и аз в случая, нали, да го предам, т.е. едва ли не да върна жеста на съдбата, ако дава ми тази възможност да се уча от други хора. Другата причина е, че именно изнасяйки лекции пред група от хора, говорейки постоянно на различни тематики, технически тематики, това ти развива твоите комуникационни умения, това ти развива твоите soft skills, така да се каже, което е ценно нещо в наши дни. Ти се стараеш по различни начини, било то по-креативно да обясниш на хората как да разберат дадена концепция в DevOps направлението. Изнасяйки, както казах вече, презентации, това ти помага и в професионален план, тъй като много често, нали, в работа се налага да презентираме нещо пред хора. Така че да, две от нещата, които бих могъл да кажа, са това.
При тебе мотивацията същата ли е? Ами ние имаме много добър пример с него. Всъщност основателя на Skill Factory Ник Ваклинов, който на мен беше преподавател. Та, общо взето той лично мен ме вдъхнови точно начинът, по който да се преподават неща. Защото knowledge sharing, както и по време на дневната ни работа е много важен между екипите, така и точно това искаме да направим, да предадем по по-лесен начин информацията и знанията на хората, особено, както казах, на тези, които не са занимавали никога с сайти. Защото е наистина много сложно, когато си в сферата, да разбереш как да обясниш нещо, така че хората, които нямат идея от това да го разберат. И Ник е човек, който много добре го беше направил за мен специално. И с това ме запали съответно да продължа с DevOps. И съответно се надявам и аз да мога да предоставя абсолютно също като подход и начин на преподаване на бъдещите ни съответно курсисти. Това е чудесно. Не знаех, че си изкарал от неговите, иначе да, Ник е страхотен. Тук едно нещата, които Шериф каза така, щях по-натам да ви питам, то е във връзка с меките умения. Вашата работа като DevOps, тя си е техническа, но често вие сте с връзката между самите IT екипи, с девелоперите, с QA-те говорите, PM-ите и кой ли още не. Това, което аз съм забелязал поне в моя опит или поне аз съм попаднал на такива хора, е, че точно когато куцат тези меки умения, това колко си добър технически започва да избледнява пред проблемите, които създаваш, като просто със своя характер. Имате ли подобни наблюдения във вашата работа? Абсолютно съгласен. Смисъл, това, което ми прави впечатление на много интервюта, на които ходиш, съответно те търсят конкретни технологии, хората също теб. Което не смятам, че специално за нашата професия като DevOps, това е много важно, понеже тя е мултикомпонентна, работиме с различни тулове, различни клаудове, спрямо компанията, какво тя си е избрала, така че не смятам, че е толкова важно да знаеш определен тул, колкото по-скоро да имаш точно тези умения, soft skills, да комуникираш правилно с екипите, да знаеш как да си намериш информацията. Може би това е едно от най-важните качества в нашата професия, понеже много неща няма да знаеш и ще продължаваш да не знаеш, защото винаги излизат нови тулове, нови подходи и начини на работа, но затова е много важно да знаеш как да търсиш информация и откъде да си я намериш. Добре. Колко време отделяте все още, за да учите нови работи? Аз, ако трябва да бъда честен, отделям доста време да уча нови работи. Много съм радостен, между другото, че все още имам мотивацията да го правя и като цяло, да. Много при мен, аз имам доста голямо желание да се явявам и да трупам сертификати. Някакси, когато изкарам нов сертификат, се чувствам доста по-комфортно със себе си. Имам повече самочувствие, разбира се, нали, знанията, които съм натрупал, ги използвам на ежедневна база. И като цяло бих могъл да кажа, че доста често уча и се занимавам с нови технологии. Събираш ги като покемони, извинявай. Ами, може да се каже, да. Според мен, особено в DevOps, нали, това е напълно валидно и за другите направления, нали, девелопери и така нататък, но в DevOps, имайки съвкупността от всички технологични направления, Cloud, Infrastructure as Code, CI/CD, нали, съвкупността от всички тези тулове и методологии ти дават също така едно необятно поле от информация и място, където да учиш и да трупаш нови знания. Това е супер. Така е. Според мен този approach, как да български кажа, този подход, генерално, ако човек го приеме, той е валиден не само за вашата професия, генерално. С каквото и да се занимаваш, защото да. Трудно е да, смисъл, чисто информативно, аз пък чета за нови технологии, но никога не сядам да ги изучавам извън работно време или да се опитвам да работя на тях, понеже знам, че не го ли практикуваш всекидневно, рано или късно го забравяш. По-скоро при мен винаги е било на момента, когато ми дойде до главата. Тогава сядам, прочитам, започвам да съответно видя как да го сглобя, как да го накарам да работи. И в движение се случвали винаги нещата при мен. Предварително, както казвам, чисто информативно прочиташ, разбираш каква е
новостта, новата технология, какво предлага, плюсове, минуси, но да тръгна да я разучавам и да работя с нея, като нямам къде да я практикувам, безсмислени знания към момента, в който се запознавам с нея. Как беше око да види, ръка да пипне? Задължително. Да. Всичко е практика, просто няма как само с суха теория. Определено. Добре. Крум, ето сега ни слушат разни хора, които могат да искат да станат DevOps и тук ще пита един въпрос, който е много станарта по интервюта. Как протича един твой ден като DevOps? Ами общо взето, всяка фирма различно. В повечето случаи започваме съответно с среща на целият екип, апдейт на всеки по какъвто кейс работи, докъде е стигнал, какво се случва, има ли някакви блокъри, съответно тим лида да ни помогне където може с комуникация с други екипи. Но да, след това общо се залагаме с тасковете, я ще е някакъв Terraform таск, нещо ново трябва да бъде билднато, я да трябва да шутнеш някой пайплайн не работи за деплой, някой нов сервис излезнал, трябва да му се направи съответно, примерно Helm chart, който да бъде деплойнат. Разнообразни са тасковете. В повечето случаи се стараем да имаме и доста време за иновации, да намираме нови начини за да интегрираме нови тулове в системата ни, стига да имаме нужда от тях в дадената фирма, за дадения продукт. На мен наскоро ми се наложи да интегрирам Argo CD, който е Continuous Deployment Tool. И честно казано е много интересно да изградиш нещо от нулата, понеже ми се случва в предни фирми някой друг да го направи вместо нас, ние просто работиме с него, знаеш как работи, но не и докато не седнеш сам да го направиш и е супер интересно да се натъкваш от бък на бък и да го фиксваш едно по едно, докато не заработи цялото нещо. Мечтата на QA, да има бъгове. Да. Добре, Шериф, при тебе същото ли? При мен, ами не, както той каза, нали, във всяка една организация, във всяка една компания се случват по различен начин нещата. При нас аз съм много радостен, че в момента работя по проект, при който много стриктно се спазват Scrum методологията и правилата за нея. Имаме си, нали, така наречения борд с задачи, където всеки един от нас вижда какво има да се направи, съответно избира си съответната задача и почва да работи по нея, като много често нещата са свързани, както Крум спомена, тук, нали, има пресечна точка с Terraform, да кажем, или нещо свързано с Kubernetes да се добави или да се оправи някакъв бъг. Много от ресурсите, които ползваме също така са в мултиклауд. Последно, нали, последните инициативи или така се каже задачи, по които работихме с екипа ни, беше да мигрираме от едно място на друго няколко софтуера, от on-premise в клауд, по-конкретно. Общо взето е това. Но да, работейки стрикно по Scrum методологията, лично според мен е доста печелившо за екипа ни, тъй като всички тези практики, които се налагат от самата методология, допринасят добре за цялостното благо на проекта и като цяло върви доста добре. Точно именно тази тема за Scrum я засягаме в курсовете в Skill Factory. Имаме специална лекция за това нещо. Така че, да, смятам, че... Някой от вас ли я води или си викате външен лектор? Ние, естествено. Добре. Какво им казвате там за Scrum? Това е пътеводната светлина или? Ами общо да, то си е част от DevOps като цяло. Нали, идеята на DevOps-а, това да достигне възможно най-бързо нов фичър или нова функционалност на даден ап по-бързо до крайния потребител, съответно плюс за юзерите, за фирмата и за целия бизнес. Чрез автоматизация на цялото това нещо, нали, точно това е идеята на DevOps. Значи заради вас постоянно ми излизат на телефончето апдейтни. Това е толкова дразнещо. Да, в перфектния случай на повечето места са на 2 седмици се случват нови релизи, спринтове, както се наричат. Разработва се 2 седмици, накрая на тези 2 седмици се деплойва съответно новата версия, в най-добрия случай без даунтайм.
но не навсякъде се получава и има как, но да, нашата работа общото да оптимизираме това нещо да се случва възможно с най-малко загуби за бизнеса, най-малко даунтайм за даденият сайт или сервис. Това е доста важно, money wise, да си го кажем така, защото да, ако не се случат нещата или депоя пропадне. Особено за неща с случая, примерно са онлайн казина, където постоянно влизат хора и играят. Работил съм в такава фирма, сме правили съответно деплоите беше всъщност тогава нямаше още контейнери, бяха на виртуалки, микросървиси, в 5 сутринта или 4 ставаш да правиш релиз. Съответно, когато нямат чак толкова трафик, пак има хора, които играят, но загубите няма с толкова големи. Но пък да, тогава имахме даунтайм, докато сега има много по-нови начини на деплойване. Bullgreen, Canary и така нататък, които се ползва в DevOps, така че да минимизираме или тотално да премахнем даунтайма, да няма абсолютно никакъв лаг. Юзерите да не страдат от това, съответно компанията да не страда от това. Не, естествено, особено в бизнеси, който ти спомена, където постоянно някой влиза, прави нещо, с което се въртат едни пари напред-назад. Всички този даунтайм, загубите могат да бъдат в милиони на час. Което естествено, те не могат да ги вземат от тебе, защото, за съжаление, никой не изкарва чак такива пари. И други аспект е, че примерно ти, имайки тази възможност итеративно на кратки периоди да допринасяш, т.е. да деплойваш и да релизваш нови версии на съответния софтуер, това дава възможност да се даде бърз фидбек от страна на клиентите. Т.е. в случай, когато говорим за някакъв нов стартиращ проект, тогава също бихме могли да определим, че тази ситуация е печеливша, тъй като ако се върнем пак в миналото, много често се подхода, при който се е използвал за разработка на софтуера, е така наречения waterfall, който последователност от стъпки, да кажем, имаме първо планиране, проектиране, после писане на код, тестване и деплойване, но преди да е приключила предходната стъпка, не може да се премине нататък. И това е доста бавно, не може да се види крайния продукт какъв е, изискванията дали са удовлетворени, дали не са. Много често има проблеми при разработка на софтуер. Един много често срещан проблем е това да се напаснат изискванията от страна на клиента и от страна на разработващия екип. Тук обаче идва и важната роля на продукт онъра. Защото и както и на Scrum Master, защото това, което аз съм виждал на места, където сме работили и по Scrum, и по Waterfall, все таква ще методологията е, когато изискванията не са ясни или бъдат объркани и опасността има тогава разработващия екип да работи с месеци върху нещо, което не е нужно или просто е сбъркано. И тогава се вижда прекалено късно. Да, и демиджа става огромен, което поне на теория при двуседмичните спринтове би трябвало да елиминира този проблем. Кратки са периодите, не би трябвало да има такива големи загуби. Да, обаче знаете как много често как случва, едно е на хартия, съвсем друго е на практика. Да. Случва ли се да работите по някой проект и така в един момент да се окаже, че това, което сте правили е абсолютен нонсенс или просто не работи? Не. Това е много добре. Слава Богу, не. Не ми се налагало. Ако трябва да бъда честен, на мен ми се е случвало по-скоро да работя по нещо, което съм го правил няколко седмици и всъщност накрая се оказва, че няма нужда от него, а именно защото било то продукт онър или някой друг не е разбрал достатъчно добре или по-скоро самото нещо може да се направи по друг начин. Ситуацията е много специфична, но на мен ми се е случвало, за съжаление, и е доста неприятно, тъй като ти си положил усилия, мислил си как да го направиш, да го направиш добре и накрая като разбереш, че няма да се ползва, всъщност не е хубаво. Плюс в такива ситуации, че най-малкото дори да не излезе на бял свят дадения продукт или нещо, в крайна сметка, докато ти си го правил, си научил много неща, тренирал си за себе си, така че това пък е нещо, което никой не може да ти го вземе, този knowledge, така че винаги е на плюс. Да, това е да гледаш позитивно на нещата. Това ви задавам и така този въпрос. Съвсем наскоро група така от мои приятели работиха 2 години по един проект да правят едни мобилни апове
И след около 2 години вкарани са, може да си представите, за екип от 10 човека, всичките са на синьор ниво, какви средства са вложени. Им казаха, добре, да, но тяпове, които сте ги направили, няма да ги ползваме повече. И скрапнаха целият екип и всичко, което са правили. Първоначално бяха така доста, буквално унищожени, защото все пак... Такъв голям мащаб, да, може би ще е доста разочароващо, но ако е някакъв таск, който просто е трябвало да направиш нещо, както този пример, който аз го дадох, така да, но в техния случай звучи доста... Да ти кажа обаче какво се случи, почти всичките веднага си намериха, в смисъл, защото те направо съкратиха целият отдел, почти веднага си намериха работа, точно защото бяха правили нещо, което го правиха от нулата. Точно са натрупали толкова много знания и неща са видяли през това време, докато са го правили, така че никога не е загуба. Да. Това е хубаво да си поговорим малко и за разочарованията в работата, защото не всичко е цветя и рози. Кое ви е било най-така предизвикателно или трудно в работа ви като DevOps? На мен, честно казано, абсолютно всеки ден среща такива предизвикателства. Хората не трябва да имат идея за IT-то, най-вероятно и за много други професии, че научавам примерно даден тул и край това ще от тук нататък няма срещам повече трудности, аз го знам перфектно, това няма как да стане абсолютно никога. Колкото и дълго време се работи с даден тул, винаги ще намериш неща, които не си виждал, неща, които ще те спъват. Ще има моменти, в които си кажеш, аз нищо не знам какво правя въобще тук, колкото и години да си го работил. Но пък буквално минава 2-3 дни, разрешаваш проблема и ти минава цялото това нещо и си научи нещо допълнително. И се чувстваш добре? Абсолютно. От това, че си направил каквото се изисква от тебе и от това, че си успял сам да го трабълшутнеш даденото нещо, но абсолютно през цялото време ти учиш неща. Искаш, не искаш, в смисъл това е неизбежното. И когато нещо не става, това в никакъв случай не трябва да е да ти минава идеята през главата, че си трябва да се откажеш от това нещо и може би това не е за теб. Защото много хора забелязах и по време на този курс, който и аз карах тогава на времето за DevOps, забелязах, че много хора отпаднаха от курса, точно поради тази причина, че понеже едно нещо не са разбрали и смятат, че е край. В смисъл, значи това нещо не е за мен. Пък вместо както и не задава достатъчно въпроси на самите лектори, аз бях един от тези, които не задаваше въпроси. Просто гледам аз да си намеря информацията, но пък е много важно да питаш. В смисъл, много важно да задаваш въпроси дори в работата си, а не да се притесняваш, че когато питаш, ще звучиш глупаво или че не знаеш, защото всеки е малко или много добър в една или друга сфера и няма как всички да сме абсолютно да знаем цялото нещо, цялата ни работа. Той е работил примерно повече с Argos и аз съм работил повече с Terraform. Нито това го прави него по-малко DevOps, нито мене. Затова е много важно да си шерваме knowledge между нас и да задаваме въпроси, да не ни е срам, че не знаеме дадено нещо. Много добре. За тебе кое не е трудното? При мен е предизвикателствата, може би тук споделям подобно мнение на Крум. Работейки като DevOps, може би ежедневно ми се налага да правя неща, които никога до сега не съм правил. И именно да ресърчвам, да търся начини на съответния проблем. Но тук, за подобно нещо трябва да имаш именно изградено това умение на любопитство, постоянно да искаш да учиш и най-вече да не се отказваш. Но ако влезем в обувките на някой, който сега стартира, в началото на разговора аз споменах за един мой ментор и този въпросен ментор всъщност е Ник Ваклинов, който Крум спомена. Когато аз стартирах в началото, той ми помагаше във всяка една моя трудност, понеже ти бидейки начинаеща, се сблъскваш много по-често с някакви трудности и ако има човек до теб, който да те подкрепя, да те напътства, да ти дава дори мотивация, би било много печелившо за тебе. Така че аз тук бих изказвам мнението си, че за начинаещите е добре да имат ментор до себе си, който да им помага, да ги напътства в техния път на учене. Така че да. Менторствате ли някой във вашата си компания в момента? Не, в моята не се налага, но да, точно това иска да допълня, че в това, което той каза, в Skill Factory идеята ни ще е не само
да изкарат един технически курс хората и съответно ще се опитаме да помогнем на тези курсисти да, както и да ги запознаем с сферата, да се опитаме да ги подготвим за интервюта, когато стане време да ходят, започнат да ходят вече на интервюта за дадените професии, така и съответно чрез нашата партньорска мрежа, която в момента изграждаме, да се опитаме евентуално да им намериме работа след това, да им дадем такъв един лек буст в началото и най-малкото да ги ориентираме къде какво да гледат, как да се представят на интервюта, за какво да говорят, какво да питат те самите, не само техническата част на нещата. Разбира се, защото как си говорихме по-рано, техническата част е едно, но и soft skills са много, нещо, според мен нещо много важно. Нещо съвсем друго, да. Иначе, спрямо и това, което казахме и за менторството, аз самия съм и ментор, обучавал съм и разни джуниор хора, които са работили някъде при мен в различните компании. Това, което съм забелязал, че когато се наложи да обясниш някаква концепция, може да е сложно, може да не е толкова на някой, който не знае, ти самия трябва да седнеш, да прочетеш малко пак по нея и да предеш по такъв начин, че да бъде простичко за разбиране. Защото има много добри специалисти, които си вършат перфектно работата, но пък не могат да обясняват добре. Не могат да го обяснят на хора, които никога не са занимавали. Понякога не могат да го обяснят и на хора, които се занимават. Но пък това менторство смятам, че пък при нас се случва ежедневно, когато даден колега не работи с дадения тул, ти му го обясняваш. Той пък знае нещо друго в дадената фирма сега, когато аз съм в нова фирма отскоро. Цялата инфраструктура, аз нямам никакви познания по тяхната как е изградена, как е направена. Те пък съответно ме менторват мен, да ми обяснят нещата, как са направени при тях, защо са направени по този начин, какво може да подобрим. Така че менторството се случва постоянно, специално в нашата професия. Да, това е супер. Правите едни митъпи за DevOps и Platform Engineering. Какво представляват? Да, това също е сравнително нова инициатива, която пак ние организираме. Ежемесечно избираме някаква тема, съответно намираме и лектор достатъчно компетентен, за да се справи с задачата, да я води и избираме съответно и място и публикуваме съответния ивент в приложението Meetup, където можем където другите останалите заинтересовани хора могат да го видят, да получат информация къде, какво точно ще се говори и така нататък. Съответно, до момента сме направили вече 2 такива. Бих казал доста успешно. Посещаемостта беше между 50-60 човека, като тук главно идеята ни е да можем да се събираме хора, които сме в DevOps областта или Platform Engineering, нещо, което набира популярност последни дни. И да споделяме знания, опит, да се запознаваме, да сме приятели, да общуваме, да имаме полза един от друг в професионална среда. Да пиете по една бира? Да пием по една бира, да. Карая, да пите задължително. Това е много важно. Какво е Platform Engineering? Platform Engineering всъщност е едно доста ново направление. То, според мен, за близките години ще измести под една или друга форма DevOps-а или по-скоро ще се наложи до такава степен на пазара, колкото е DevOps-а в момента. Тъй като там идеята и като цяло концепцията на работа е подобна на DevOps-а, обаче с, така да се каже, с малко по-печеливш сценарий. Идеята накратко е всички повторяеми действия, екшени, които в даден екип ги има, да кажем имаме екип от разработчици, който разработва някакъв софтуер, те деплойват съответния софтуер на някакъв клъстър, Kubernetes клъстър. Това нещо не винаги се прави от DevOps, имам предвид самия клъстър, може да се направи от Platform Engineer, който на практика разработва платформа, която да бъде self-service и съответно девелопъра да може самостоятелно да си създаде с кликане на бутон, съответно в случая клъстър или някакъв cloud ресурс. Тоест на самия екшен да бъде предефиниран
да не се налага от девелопера да пише Terraform, да знае Cloud, да настройва Access, също така девелопера работата му е да пише код, да прави нови фичъри, да подобрява съответно софтуера, пишейки код, а не да деплойва инфраструктура, да се занимава с CI/CD и така нататък. Тоест, тук идеята е да се направи една абстракция, която да се даде на готово на девелопера да я ползва, като това би подобрило така наречения developer experience. Нещо, което също последно време е доста нашумяло и хората глобално, компаниите, организациите инвестират време и усилия да подобрят developer experience в организациите. Подобрява developer experience, като махат малко или много девопсите от... Ами не, то платформа... Горе-долу аз така го разбраха. Платформа инженер, общо ти е една стъпка над DevOps, ако може така да го кажем. Едно много жестоко автоматизиране на абсолютно всичко и през един портал, буквално един сайт, той иска да се създаде каквото и да било, клика и то се създава отзад. Съответно отзад той няма нужда да знае какво се случва и точно хората като DevOps вече най-вероятно ще ги наименуват платформи инженери. Сменят имената много често на професията, за да звучат съответно по-модерно. Това общо взето прави. Да. Общо няма да изчезнат девопсите. Впрочем, концепцията обясни много хубаво. Работех с един колега от Малта, който беше поляк, но на невероятно високо ниво. Човек работил в Амазон, така и така. И той обясни го по подобен начин и каза, крайна сметка, няма да вземе това нещо работа на девопсите. Ще трябва да се скалират, както всичко останало на по-голямо ниво. Девопсите ще скалират платформи инженери. И може би няма да има нужда в някаква организация, ако ще го направят добре това нещо. Ами не, платформи инженеринга не е за навсякъде. В смисъл, той е за много големи екипи, така че много от фирмите няма да имат нужда от подобна платформа за управление на нещата. Да, той по-скоро е приложим, може би за организации над 500 човека, къде, пак казвам, в множество множество тимове, има повторяеми екшени вътре. Това нещо може да се изнесе една идея отгоре и да се използва от повече хора, просто с клика на бутон, предефинирано, като под предефинирано имам предвид именно Senior DevOps ще са направили този Terraform темплейт или някакъв манифест YAML файл на Kubernetes, където са сигурни, че там security-то е на ниво, всичко следва без практици и това нещо да се даде на готово от съответният тим да се ползва и да го да го интегрират. Наистина такъв случай трябва да има голям скел, за да може да се заслужава някой човек, който е платформа инженер, да се занимава с това нещо и много хора трябва да го и ползват, защото ако са 5 човека... не е за всеки. Всъщност това е, че не е за всяка фирма. За да направиш такава платформа, платформ инженеринга се допира до там да направиш така наречената Internal Development платформа. Тази платформа, тя се разработва изцяло от екип от платформ инженери или много senior DevOps. Това нещо трябва да е къстъм, предполагам. Не мога да е one size fit all за навсякъде. Има готови такива платформи, които биха ти свършили работа, в зависимост от целите ти. Но разбира се, за да имаш за да си постигнеш целите на 100%, най-вероятно ще ти трябва къстъм решение. Да, някой ще трябва да го разработи. Да. Точно така. Добре. Тук си поговорихме за някакви готови решения. Тук няма как да не си поговорим малко за изкуствения интелект, за чат GPT или пък каквото вие ползвате. Ползвате ли го във всекидневната си работа? Аз от, да кажем, 3 месеца доста често се допитвам, но най-вече това, което ми харесва, ето в случая в нова фирма, когато започнах. Има много неща, които не знам защо са направени по този начин, как са направени. Общо ето, когато хубавото на чат GPT е, че много готино обяснява нещата. Обяснява ти това тук е сложно, защото еди какво си. Общо ето чисто информативно и да знаеш да ти обясни даден код, даден скрипт, какво точно прави, да не се занимаваш да го разчиташ ти, да отваряш 1000 Google линка. Това за мен е един много добре организиран Google, в който не трябва да ходиш да търсиш и да четеш 1000 статии. Той ти казва нещата, но пък винаги трябва да проверяваш информацията, защото се бих с него така 2 часа да видя нещо как да го свърша и накрая просто отворих официалната документация на Microsoft и го намерих буквално за минута.
Пак спорех преди това 2 часа с него, че не става и не става. Та понякога да, смисъл хубаво да се ползва, защото и на много места го търсят. Много фирми наблюдавам, че купуват техни сървъри, на които инсталират тяхното си ChatGPT, за да може да се ползва за вътрешните им проекти, да може да съответно да копипействаш код директно с по-сенситив информация за клиентите им, което не е хубаво да се прави в публичния ChatGPT. Те много се насочват на там, така че е хубаво да хората да почнат да се занимават с него, защото е много важно какво го питаш, как го питаш. Много е важно как ще структурираш изреченията там при използването му и аз поощрявам хората да го ползват все повече, защото наистина много помага най-вече на джуниор хора, за да им бъде обяснено дадено нещо какво и защо се използва, затова е супер. Перфектно. Ти ползваш го? Да, аз също го ползвам, но съм много внимателен, когато пействам някакви неща, тъй като, както Крум спомена, много, нали, има най-различна информация, която може да е сенситив и нали, внимавам какво слагам, за да не се окажа в нежелана ситуация. Но да, моето мнение е, че е супер полезно. Смятам, че имайки го като тул, имайки го като възможност, ние можем да бъдем доста по-продуктивни в работата си. Така че да, и аз по същия начин бих казал, че е супер за начинаещи, нали, да ти обясни на концептуално ниво нещо как работи и така нататък. Но пък забелязвам и смисъл много колеги забелязвам, които отказват да ползват ChatGPT. И то го отказват, вижда се, че е въпрос на, не знам, въпрос на его ли е, на какво, но едва ли не как това ще го напише по-добре от мен или нали, някакъв тип упорство срещу ChatGPT-то, което аз не го разбирам. Това е поредният тул, който ще ни помогне на нас да свършим точно по-добре работата и по-бързо. Дадено нещо да го направим, вместо да го умъдриме, накрая пак ще го измислиме. Тук целта е, че ще ни помогне това да бъде нещо, да бъде направено много по-бързо. Това, което кажеш за мен, знам, че има такива хора, но е неописуемо за хора, които работят все пак в IT. Виждам го, да. Не знам страха ли от това, че нали, ще им вземе работата, едва ли не. Те това, което работят, той е взел работа на някой друг някога, някъде. Именно, да. Така че не го разбирам точно технологични хора да не искат да се възползват от новостите в технологията. Това малко сещам едно време, до преди 80 години, телеграфия имало. Знаете, там набирали са през едни системи. Имало хора, които са машинописти и телеграфи, които са работили с това нещо. Да, когато вече идват имейлите, телефоните, които директно те свързват, пък и повече по-модерни дни мобилните комуникации. Тия хора няма смисъл. Има го на места. Някой от тях да кажем, аз няма да работя няма да пиша имейл. То е абсолютно безумие, иначе аз самия също ползвам ChatGPT. Това, което споменахте, че не е много хубаво да се пействат, трябва да се внимава, това е наистина важно, но човек ако го ползва да си пише имейлите, да отговаря на някакви неща, да си прави разни постове, това е супер хармлес и за извличане на информация също. Абсолютно, особено както казах за джуниор хора, да се информират, примерно, не знаят даден скрипт какво прави и защо сега е направен по този начин. Когато го копипейснеш, много добре обяснява ChatGPT-то абсолютно всяка една команда за какво се използва и защо е направена. Да. Така че много е полезно за такива хора, включая и хората, които ходят точно на IT курсове. Поощрявам да го ползват възможно най-много, за да си научават нещата оттам, защото има много полезна информация. И най-хубавото е, ако го поискаш да ти го обясни, ще ти го обясни така. То винаги го обяснява. Точка по точка, което е структурирано. Да, аз самия не обичам да работя с Excel, който знаете, един уникално мощен тул. Макроси, там разни алгоритми, като трябва да се пишат, винаги ми е ставало много лошо. като Али Резако сте гледали Листопад, почвам да извръщам главата. С ChatGPT наистина нещата стават много добре, ги описва по много такъв добър начин. Какви умения трябва да има модерния програмист и DevOps, за да може през 2024 да е успешен в работата си? Комуникацията. Грешно впечатление на много хора, които минават в IT сферата. Аз искам да работя като IT, да не говоря с никой, дават ми таскове, си ги правя на страна някъде, предавам ги, с никой не говоря, да си седа затворен сам в една стая, особено с хоум офисите.
това въобще не е така. Специално относно DevOps, където ти си свръзката между всички тези екипи и трябва да постоянно да комуникираш с програмисти, с QA, с Product Owner. Комуникацията е адски важна. И това да умееш наистина да учиш на момента, било то нови тулове, комуникацията с хората, нещо, което съответно няма как да го научиш. Това е кофтито при работа с хора. Там нямаш някакъв темплейт, по който да вървиш и правилен подход. Към всеки трябва да подходиш индивидуално. Това може би е най-сложното, защото техническата част ти ще научиш, смисъл дали ще е този тул или друг. Важното е да можеш да си търсиш информация. Това е другото нещо, което е адски важно. И съответно, чрез логическото ти мислене, което е задължително в нашата професия, да можеш да навръзваш нещата, понеже DevOps професията е много компонентна. Изисква от операционни системи през нетворкинг, минаваш през съответно Kubernetes, инфраструктура за код. Да, много компоненти има, които ползваме и как да се навържат всички те, за да работят съответно в синхрон и да вършат работата, която има нужда фирмата. Супер. Шериф, ще го питам друг въпрос, няма да е същия. Добре. Каква е мотивацията на хората, които примерно искат да влязат в момента в IT? Поне тия, които ти си срещал. Срещам различни, така се каже, различен типаж хора с различна мотивация. За обикалящите ме хора, повечето от тях имат мотивацията да учат в IT, защото им е интересно и защото го намират за полезно нещо. Тоест, те с своя принос, нали, след като се установят като някакъв IT специалист, те могат да влияят на огромни мащаби, нали, с знанията си и със своя принос към съответната организация. Другия тип хора, разбира се, нали, са хората, които очакват високи доходи. Това е по-често срещано, според мен. Тези особено, които искат да сменят професията, те не искат да го сменят, защото изведнъж от финансист човека на 35 много иска да седне да учи тотално друга сфера. Те просто знаят, че това е много развита индустрия в България и се взимат високи заплати, съответно, поради това, че и повечето фирми са чуждестранни, могат да си позволят тези заплати. Условия на работа също така. Условията на работа са много различни в тези чуждестранни фирми в сравнение с български. Аз никога не съм работил в българска фирма. Но да, смисъл отношението към работниците е абсолютно различно. Съответно всички ивенти, които прави самата фирма, са много по-европеизирани, американизирани или както зависи каква е фирмата. Да. Докъде е добре, докъде не. Но пък е много по-добре организирано вътре, отколкото в повечето български фирми, това, което аз съм чувал. Тук може би трябва да поставим една разделителна линия, че все пак българските фирми в IT, те са IT. И не мисля, че има чак така голяма разлика между една, да речем, българска продуктова или пък сервис компания и някой, ако е дошъл от аз не съм работил, аз това, което съм чувал. Да. Аз само да кажа, че тук не съм съгласен с тебе. Аз работя в българска компания и съм изключително доволен. Абсолютно всичко е на много високо ниво и нали не мога да кажа същото нещо. Да, това, което съм чувал, защото аз никога не съм работил в българска компания, но съм чувал, може би за лошите такива. Една или две. Да, специално по-скоро за отношението на хората и нали, побългарено доста, съответно. И съм реагирал в такива ситуации, съм чул такива истории, които просто не мога да си представя, че на мен ще ми се случат, понеже никога не съм работил в такава атмосфера. Да. И то не само в IT индустрията, в други български фирми, в други сфери. Като чувам как се държат хората един между друг, просто не ми го побира главата как това може да се разрешава и е позволено. Да. Впрочем, аз си мислех абсолютно също като теб, обаче ние с него работили сме в една същата компания, която е една от топ компаниите. Аксидия, това си ти. Няма проблем да кажем коя е, защото наистина правят страхотни неща. След тях отидох в една друга компания, която беше чуждестранна и там се нагледах на точно тия работи, които обясняваш, и то от чужденците. Чурбаджии има навсякъде. Да попаднем ние винаги на хора. Побългаряваме, когато дойде в България дори чуждестранна фирма, но аз слава Богу поне не съм попадал на лоши примери. Това е много хубаво, но това е пак от сектора, честно казано. Защото дори в IT
Естествено, има ги, глупостите ги има и тук няма какво да си кривиме. Това не е света, светих на всички работни места, но като цяло добрите примери, като ги има, като се гледа как го правят хората по така наречените бели държави, е вече съвсем различно. Добре. Сещам се друго нещо да ви питам двамата. Говорихме си за мотивацията на хората да минат в IT. Обаче ако утре стане така, че изкуственият интелект се окаже невероятно силен, няма нужда повече от IT специалисти, какво бихте работили? Ами, това, честно казано, нали, звучи доста нереалистично, може би, но да, със сигурност... Имагинерна ситуация, да си представим, нали, имагинерно, че ще се случи това нещо. Аз лично бих се опитал да наваксам колкото се може повече, защото той изкуствен интелект под една или друга форма пак би се разработвал от хората. Съответно бих задълбал малко повече там и съответно пак бих се насочил в частта, където трябва да управлявам operations частта. Тоест хората, които ще направят един machine learning алгоритъм или модел или така нататък, той трябва да се предвижи пак до някъде. Тоест аз бих играл ролята на така наречения MLOps. Ще се опиташ да станеш ти самия ChatGPT. Това ще е голямо наваксване. Добре, при Аз тебе? не знам. Може би тогава ще се насоча към киното. При нямане на други опции. Може би тогава бих пробвал. Ще се върнеш към това, което си учил. Образованието си, да. Добре, така лека по лека ще минем към края на нашия разговор, който ще ви питам 3 работи. Ще започваме този път отзад напред. Имаш ли си любим филм или сериал? Вчера гледах много хубав филм. Много обичам да гледам една идея по-стари филми. Гледах Perfect Stranger 2007 с Холи Бери. Уникален трилър. Що с Холи Бери? Уникален трилър, да. След това още един гледах с нея, така че да, общото препадам си по трилъри и мистики. Но това може би ми е... Имаш ли любим сериал? Любим сериал много. Приятели, Big Bang Theory, адски много. Кой ти е най-любимия? Най-любим? Или който има най-специално място в сърцето ти? Най-специално място може би American Horror Story. Това е интересно. Това е интересно. Шериф, ти имаш ли любим филм? Ами аз така честно последно време повече наблягам на книгите, понеже по-ползотворно ми влияят. Мога да кажа за любима книга. Една от най-любимите ми е на Дейл Карнеги. Мисля, че се казваше как да печелим приятели и да влияем на другите, нещо сорта. Но да, ако трябва да кажа за любим филм, сериал, любим сериал би бил Бягството в затвора. О, добре. Майкъл Скофилд. Майкъл Скофилд, да. Да, със сигурност втори любим сериал би бил The Witcher. Добре. Сега ще видим какво ще стане с следващия сезон. Знаеш, че смениха главния актьор. Ами, според мен главният герой беше, нали, талисмана на целия сериал, но да видим. Да. Интересно ще определено. Аз също следа. Не съм чел обаче, не съм чел книгите по Вещера. Ами аз доколко съм чул, са малко по-различни, нали, от самия филм. Трябва да са по-мрачни, така си представям. Все пак автор е поляк. Да. Добре, имаш ли любима книга ти? Не, честно казвам, не съм чел много отдавна. Ако смисъл, когато се е случвал, са били точно книги тип self-help, self-improve, по-скоро такива практически неща, които мога да ползвам, са ми интересни, не толкова художествена литература. То вече като работи човек такова нещо, срещал съм прочно доста хора, които казват, не ми остава време за четене. Не е до време, просто в смисъл нашето поколение е факт, че не чете толкова много, колкото преди се е чело, понеже имаме други медии, с които се развличаме и намираме да си запълваме времето, точно като филми, сериали. И особено пък в София имаш много други занимания, които можеш да практикуваш. Но когато чета нещо, гледам да е нещо практично, нещо, което ще мога да го приложа и ще ми свърши някаква работа, не да е чисто развлекателно. Супер, добре. Имате ли си любима музикална група или пък изпълнител? Да, със сигурност. Аз
последно време слушам доста Doja Cat. Добре, интересен избор. Значи, Често казано, съм и голям фен. Изпълнител, който никога не си пусна. Тук ме изненада. Ами, кефи ме просто, нали, знаеш, като слушаш музика и крайната цел идея да се почувстваш малко по-добре, нали, да разпуснеш, така че тя определено ме кара да го правя. Разпознаваш ли се в някой от героите от моите песни? Ами, по-скоро само слушам музиката, не гледам видеята. Не вникваш толкова много. Да. Добре, при тебе, Крум? Аз съм по комерциалната поп-американска музика. Да, харесвам по-скоро, да, много така по-ретро изпълнители. Примерно и Елвис Пресли, оттам минавам и през Лучано Павароти, и през Селин Дион, и през... много, да, харесвам просто песни, в които наистина се пее, а не просто тип техно, повече музика да има, инструментал в нея. Да. Предпочитам пеене, ценител съм на това. Супер. Добре. Много се радвам, че ми бяхте гости. Откарахме почти 1 час, може би без една минута. Супер. Да. Така, приятели, свърши поредният епизод на Нечовешки ресурси. С тях двамата може да се запознаете от LinkedIn. LinkedIn ще го остава в коментарите. Така че може да им пратите по една покана, ако са ви харесали. И така, ако ви е харесал нашия епизод, знаете, едно палче, пък може да цъкнете един subscribe. До нови срещи!